здравейте хора, тук ще открих едно много яко нещо. Преди не се чувах, нали така? Нека знаете. Чувам се! Трябва са ласкав едно БГ и изчакайте малко. Съжалявам. Знам, че сега ще скажете това е сега говори. Не знам, какво е така беше, но беше важно. Чувам се. Сега това ще е видеото, в което ще гледа с разработване. Сега ще кажа в първи текст. Но искам да ви правя това, за да не се прекъсвам, за да не се прекъсвам докато говоря, това имах предвид. Като рейджум, че някой смърт ме е убил и си е бал майката. Така. Тук в това видео ще ви кажа какво може да откриете в моят канал на име AFCAF1BG, може да го смена. Но със сигурност ще го смена, защото все пак копирайтът, не съм някакъв буклук тук да копирайтвам имена. Така, да започнем от информацията за мен. Значи, аз съм на 10, четвърти клас, имам щат не по дяволите. Не мой ми зареди 5 века, ето пък се прекъсвам, сори. И живея в град Карлово. Хейтерите да се бъдат майката, ще им кажа. Ама хейтват колкото искат. Аз ще им спама по сумита. Може да се абонирате, от сега ви го напомням, да харесате този клип. Ако ви харесва идеята, която ви смятам да направя. Някой ми звъни. Скайпът ми ще го има долу в описанието на този